Здравейте отново в предизвикателството от 1000 до 100 000 долара с Pocket Options. Минаха само 2 дена от последното видео. Днес обаче направих доста добра печалба. Искам да ви покажа апдейта. Така, 277 долара печалба за днес. Вчера също имах добра печалба, около 140 долара. Както виждате, баланс им от 1200 последния клип, вече от последното видео, което снимах. Вече отиде на 1638. Тук изпуснахме една добра сделка, докато говоря. Видях я преди малко. Както и да е, аз за днес така и така съм приключил, както винаги. Много ми се иска да направя на живо няколко сделки, за да видите как точно се случват нещата, но обикновено нямам възможност да снимам, когато търгувам. Просто това ме разсейва. Днес търгувах на работата от служебния компютър, така още повече нямаше как да записвам. Рискувах на 2 пъти доста пари, за да постигна тази печалба. Първият път 150 долара. Направих около 85 долара. След това рискувах много над 400 долара. Паднах под 1000 долара. Ако бях загубил, щях съм може би 400-500 долара назад, тъй като като почнах да отварям позиция, баланса ми беше над 1400, паднах до 950 може би. Но спечелих повечето позиции и изкарах 250 долара. След това направих още няколко малки сделки с по-малка сума и ги докарах до 277. Завършвам месеца. Днес е последния ден на месеца с над 2000 долара печалба. Над 2100. Надявам се следващия месец да е по-добър. До края на годината дали ще постигнем 100 000 долара. Надявам се, ако успея да си увелича баланса и съответно да търгувам с все по-големи суми. В момента, ако изкувам 500 долара, това е огромен риск, тъй като балансът ми е малък. Ако обаче имам 10 000, с които да търгувам свободно, 500 или 1000 долара риск няма да се чак толкова много. Така че ще видим какво ще стане. Така, тук виждам една добра позиция. Може би ще направя 1 долар. Окей. Така, взех тази сделка. Както виждате, гледаме какво се е случило в ляво. Тук е стигнал до тази зона, е почнал да обръща, стохастика е ниско и е близо до Келтначало, не успя да го пробие, който пък ми говори, че може би ще се опита да върне пак обратно в следващите минути. Но такъв рязах спад, обикновено най-вероятно ще спечелиме. И това е 1 долар все пак, така че при 277 печалба за днес не ме вълнува чак толкова дали ще го спечеля или загубя. Но това беше като цяло много добро влизане, така да се каже. Почти в най-ниската точка отворих позицията. Преди да почне да скача, да, както казах, чакам да падне. Ще изчакам минута и 40 секунди. Както виждате, всички индикатори отговаряха. Всички индикатори сочиха, нали, че трябва да вземем тази сделка.
Стохастика, зигзага се формира близо до Келтнер чанела, над 200 SMA, т.е. води се uptrend. И освен това тук имахме една зона. Ако погледнем на 5 минути, на 5 минути обаче е даунтренд, но пък тук виждате как реагира на средата на Келтнер. Този път пак реагира по същия начин. Просто като видя такива сделки, просто е задължително да ги взема. Спира се, тук 3 минути се оказват доста, трябваше за една или за 2 минути, щеше да е със сигурност печалба. Има шанс третата минута да ни прецака сделката. Така, 10 секунди. Мисля, че ще спечелим, ако не направи рязък скок надолу. Окей, спечелихме още 92 цента. Да, сега ще върне пак. Ако върне пак надолу, пак ще е добър момент да отворим позиции, тъй като най-вероятно дори да върне, ще продължи да качва после. Така, не виждам много други добри позиции. Това според индикаторите изглежда също окей, но пък е даунтренд яко. Но както виждате, това ще да е много добра позиция. Вижте какъв рязък скок направи. Закъснях, докато се чудя, закъснях. Това също е добра позиция. Стохастика е ниско, пробива Келтнера, зигзага е формиран. Единствения недостатък е, че е под 200 SMA, т.е. даунтренд. Но пък на 5 минути е видимо uptrend. Тук обаче пак пробива 200 SMA надолу. Така че е много вероятно да продължи да пада, може би до тази зона някъде. Съответно и стохастика ще удари долу. Така че това ще почне да качва, но може би следващото кендълче. Ако пробие тази зона, следващата зона е чак тук долу някъде. Или може би тук. Така, не искам да правя много дълго видео, освен това наистина не искам да се изкушавам да търгувам за днес повече. Ами това е, завършихме първия месец от годината с доста добра печалба. Следващия се надявам да е още по-добра, ако не правя глупости и не рискувам прекалено много. Мисля да приключа за сега видеото. Надявам се, че ви е било интересно. Ето тук пак вижте, това също е добра позиция, въпреки че е по 200 SMA. Останалите индикатори сочат, че е добър момент да се отвори бай позиция. Може би не веднага, но на следващото кендълче. А все пак бих почнал да купувам тук. Но и да падне още едно-две кендълчета, ще отворя повече позиции. Да, това както виждате проби тази зона. Да, проби тази зона, формира се пак зигзаг, това допря долу, стохастика е ниско. Обаче това вече е даунтренд и най-вероятно ще продължи още надолу. Това може и да е зелено кендълче, но може и да е червено, няма гаранция. Все пак ако исках да правя пари, щях да почна да отварям позиции, да изкувам някаква сума, но за момента мисля да се въздържа. Ами, окей, да, това ще е за момента. Както виждате,
баланса ми се увеличава от 720 съм за 5 дена го удвоих даже повече. Продължавам си по плана и се надявам да няма много големи загуби и следващия месец да завършим с поне двойна печалба на сегашната. Така че казвам ви чао за сега и ще се видим скоро.